спасяване на потънала баржа, танкерна баржа, пълна с нафта и бензин. На румънския бряг отсреща е Силистра. Български буксир, влекач-тласкач Витоша, български танкер, от който преточват горивото от баржата. Баржата е украинска. Това е направил ледохода. Вижда се в дъното другата баржа, която е изхвърлена на брега. Da. Starboard și port side, vezi? S și P pe partea aia. Правый, левый, ăla e stânga, ăla e așa. Din coace. Права и лева и трябва да отваряме тия кранове, за да могат да преточат горивото. 4, 5. Da? 1, 2 să pe partea aia. Да. Ние сме в момента на молдовски влекач с украински екипаж.